Здравейте, вие сте с InvestBook, аз съм Дориана Ранкова. Тема днес е здравната система у нас. Какво включва новата здравна стратегия и конкретно как идеи като евентуално въвеждане на тристълбов модел на здравно осигуряване ще излекува. Честите обществени спорове не дават сигнал, че предложените мерки могат да дадат резултат. Диагноза за здравния сектор ще направи доктор Стефан Константинов, бивш министър на здравеопазването. Здравейте, казвам на госта в студиото. Благодаря за участието. Проблемите са доста. Нека започнем обаче с тази идея. Няколко частни здравни каси или само една. Да тръгнем ли по модела на пенсионното осигуряване? Откъде трябва да започне реформата според вас? Аз не мисля, че точно трябва да започва някаква реформа, защото в България има достатъчно реформи. Наистина неща, които са били смислени, големи са се правили и някои по-малки. Ако трябва изобщо да говориме как трябва да ни бъде подредено здравеопазването, ние наистина трябва да тръгнем от там какъв модел да имаме. До 2000-та година имахме модел, при който хората плащаха данъци. Тия данъци отиваха в държавата. Държавата след това даваше от тях пари за здравеопазването чрез бюджет. След това се възприе здравноосигурителния модел, направи се една здравноосигурителна каса, където хората плащат здравните си осигуровки и те отиват за лечение на здравноосигурените. Тоест до тук имаме някаква промяна. Сега, дискусията дали да е една каса или няколко, периодически се възбужда в обществото и по традиция това става с появата на ново управление, смяна на властта. Обаче, ако трябва да сме честни, това, което съм забелязал за последните 13 години, само една единствена партия винаги е говорила за много каси. И това е ДПС. Нито една друга, нито в дясно, нито в ляво. По едно време имаше, да, и ГЕРБ, като бяха в началото, също се говореше за двустълбови, тристълбови модели, но те бяха по-скоро израз на индивидуални акции на нейни членове, например, на по-важни места, отколкото сериозно подкрепена от самата партия. Каква е причината те да настояват за тази промяна? Причината е, че нещата в здравеопазването са доста сложни и е дискусия дали една или няколко здравни каси биха подобрили кое би било по-добро. Чистата логика казва, че когато има много здравни каси, има конкуренция и нещата са по-добри. Но в България има няколко фактора, които са незаобиколими и са много така обективни, като застаряващо население, голям брой хора пенсионери, голям брой сравнително хора безработни и малък брой хора, които работят. И това е един фундаментален фактор, който влияе върху това каква система трябва да изберем. Защото вижте какъв парадокс се получава. Вие и аз работиме, плащаме си здравните осигуровки, но на пенсионерите, на децата, на безработните, кой ги плаща? Плаща ги държавата. Само че държавата не е имагинерно понятие, тя ги плаща чрез нашите данъци. Тоест, в един момент, ние в един момент се оказваме, че сме уж здравноосигурителен модел, но този здравноосигурителен модел, какво е му осигурителното? Само че имаме просто една изнесена каса, която е наречена здравна каса, а иначе всъщност държавата пак плаща. Единственото хубаво нещо в цялата работа е, че знаеме наистина, че тия пари, като се платят, отиват наистина за здравеопазване. Противниците на тази теза биха казали, че това е социална роля на държавата. Именно. Да, това е социална роля на държавата. Но все пак тук е вечният двубой. Държава срещу ако имахме огромно количество хора, които работят и можехме само на тяхните осигуровки да стоиме, без да се намесва бюджета на държавата, абсолютно безспорно щеше да е хубаво да имаме много каси, всеки да си избере къде да бъде и така нататък. Второто нещо, което е важно, когато имаме много здравни каси, е да знаем, че трябва да възприеме ли се подобен модел, трябва да има някаква система, която да изравнява риск. Какво имам предвид? Хората между 20 и 50 години боледуват най-малко. И ако ние кажем, който където иска да се осигурява, осигурителите също ще могат да кажат, да, но ние ще го осигуряваме при определени условия. И те ще предпочитат да осигуряват здравите хора, които са в тази възрастова група. А кой ще осигури възрастните? Кой ще иска да осигури децата? Да, в държавите, където има много здравни каси, са измислили на това нещо. Има такъв фонд, който се събира и който преразпределя средствата. Но това е доста сложно и
И виждате, че системата надхвърля доста повече простото определение. Просто едно или две. Тук има конкуренция, тук няма. Така че, за да станат такива промени, искам да кажа, трябва да има много сериозен консенсус в обществото. Аз това нещо не го виждам. В момента виждам ДПС периодически говорят и сега в момента говорят, а БСП в момента малко са така замръкнали да не им скършат хатъра, но знам, че тяхното мнение не е за две каси, за три каси или за много каси. Малко е жалко да се каже обаче, че нещо е сложно, когато става въпрос за здраве на хората. Просто ако тази система е по-добра, е редно да бъде наложена. Въпросът е дали е по-добра. Аз съм дълбоко убеден, личното ми мнение е, че в държави като нашата, с точно такова население, с толкова малко пари, по-добрия вариант е да имаме една здравна каса и парите да се управляват хубаво. Проблема е обаче това, което видях и във властта, колко е слаба държавата и колко лесно се подава на влияние. Айде да не кажа думата корупция, но как лесно изменя правилата. Това нещо при пазара по-трудно може да стане. И това мое участие във властта до някъде разколеба виждането ми за силата на държавата. Аз бих искал да имаме силна държава като скандинавските страни. Та имат съвсем различен модел на здравеопазване, където бюджет, държавата е изключително силна. Държавни болници, общински болници. И никой, нали, ако му кажеш, бе, искаме каси, много няма да те погледне сериозно. И хората са много доволни от здравеопазването им. Но имат други пари и най-важното, имат друг менталитет. Описах се така добре демографската ситуация в България. Втори стълб, съответно, идва и с още една здравна осигуровка. Конкретно става въпрос за 3%. Можем ли при тези условия сега българина да понесе тази 3%? При положение, че 60% от хората, които се осигуряват, изобщо не ги плащат. Излезе такава статистика. Как ще ги предизвикаме? Не е ли по-добре да се подобри качеството, за да се покачи самия процент на хората, плащащи в момента здравни осигуровки? Ами аз направо мисля, че е пълен абсурд да се говори за някаква допълнителна вноска, за още допълнителни проценти, които да плащаме, защото точно това ще се случи. Хората, които си плащат, ще бъдат натоварени с още повече да плащат. Тези, които не плащат, нищо няма да стане. Интересното е, че бройката на неосигурените варираше в твърде големи граници. По едно време се говореше за 1 900 000. И аз поисках, говоря за времето, когато бях министър, справка от Националната агенция по приходите, където ми дадоха, че те са наистина 1 200 000 и 900 000, но на база 8 600 000 души население. В техните регистри попадаха хора, които от години живеят в чужбина. Те не ползват на практика здравна помощ и мога да ги зачеркнем. И буквално с така моливчи химикалчи, като видях колко ни е преброяването, колко им е базата данни, махнах от тия 1 900 000 и 1 200 000 и се оказаха около 700 000. Реално бройката на неосигурените в България, които ни касае, са около 700 000 – 800 000 души, така предполагам. Между другото, четох наскоро, че имало пак вече малко по-детална справка от НАП, и наистина това се потвърждава. Тия хора, примерно 500-600 000 или 700-600 000 са хора, които нямат възможност да платят. Те са социално слаби. Там каквито и неща да им приложиш, да не им даваш лични карти, шофьорски книжки, да ги затваряш в затвора, ако щеш, нали, бойс камшици като азиатските държави, да им предложиш, да им кажеш, че ще има санкции, нищо няма да се случи. Те просто нямат пари да плащат. И остават някъде около 200-300 000, да речем, хора, които имат възможности, И които не си плащат по някаква причина. Може би предпочитат да плащат кеш. Единствено към тях могат да се намерят някакви форми, било то така заплашителни или нещо, което да ги поощри да си платят. И ако говориме, да ви кажа честно, за втори и трети стълб, което така ми се струва много, много не ми харесва това, втори, трети стълб, аз съм за следното нещо. Нека да дадем възможност хората да имат възможност да се осигуряват където искат, но не в нещо допълнително, а нещо еквивалентно. Някоя здравна каса, която ще предложи също, което предлага и Националната здравноосигурителна каса. Тоест между равни каси състезания. Как в момента, ако искаш, всъщност плащаш, което желаеш като услуга. Как може да стане това? Трябва да видим кои са всъщност хората, които са най-недоволни от сегашната система. Не са социално слабите, защото те почти нищо не плащат, а пък ползват.
не са хората, които имат малки доходи, защото те ползват солидарно много. Най-се недоволни хората с високи доходи, които плащат високи здравни вноски, обаче когато отидат за лечение, се оказа, че направлението са им свършили или че трябва да чакат следващия месец и те отиват и повторно си плащат от джоба. Тези хора са много недоволни. Един възможен вариант е да се даде на хората с най-високи доходи, да излязат от системата и да отидат в осигурител или застраховател по техен избор, който да им предложи пакет, но изцяло пакет, не просто нещо, което ще е надграждащо над сегашните, а пък да си останат отново в здравната каса. Тоест да излязат напълно. Дори сме правили разчети в Министерството, примерно за хората, колко са хората, които имат доходи над 1500 лева или над 2000 лева. И се оказва, че парите не са никак много, ако дори всички тези хора се изтеглят и отидат в някакво допълнително осигуряване. Това, между другото, ще бъде и тест, дали наистина има такива настроения в обществото. Да не говорим пък за крайния тест, как да се реши въпроса, една ли много каса ли да са, като се направи една дълга дискусия и накрая се увенчая с референдум. Ние имахме един безумно глупав референдум за АЕЦ Белене, а защо да нямаме за един такъв възлов въпрос и наистина да затвориме темата? Това нещо се е случило в Унгария. В Унгария много се е говорило, много каси има. Прави се референдум, хората казват една каса. Точка по въпроса, следващите 10-20 години пътя ще ни бъде, еди какъв си. Казвам го като възможен и абсолютно демократичен вариант. Споменахте една бълна тема, тази за направленията и защо за всички услуги, до които всъщност така и много често стават, че нямаме достъп. Къде е грешката в политиката? При разпределянето на бюджетите? Не е въпрос на грешка на политика, просто това са надъзите на системата. Парите са малко, системата е така направена и единственият начин да се пази в някаква форма бюджета е да се налагат рестрикции, налагат се лимити. И това е всички правителства до сега, които са участвали под една или друга форма, в един момент се сблъскват с лимити. Просто не можеш да оставиш нещо, което е с ограничен обем, какъвто е бюджета. Касата има ограничен бюджет. Министерството на здравеопазването има ограничен бюджет. Той се гласува в Народното събрание. Ти не можеш стотинка да го надвишиш. Какво гласа най-голяма част от разходите? Кое поглъща най-не? Болниците ли? Тъй като много се говори, че са техните. Естествено, че болничното лечение е най-скъпото. Да. И парадоксално обаче, и парадоксално, ние не взимаме мерки да го ограничаваме и да правиме дейностите, които да се вършат, дейностите, които могат да се свършат извън болницата, да се вършат там. Но безспорно, че болничното лечение, то е най-скъпо просто. Там имате, ако щете, най-малкото имате една хотелска леглова база, която трябва да се поддържа. Високо специализирани дейности, скъпа медицинска апаратура, която трябва да се изплаща, скъпи консумативи. Апаратурата и консумативите в България са такива, каквито са цените в цяла Европа. Ние множеството от нашите консумативи и материали ги внасяме или има свободен пазар, купуват се на същите пари, които са в Европа. Истинско геройство е, че при тия цени нашето здравеопазване работи. А как трябва да се разпределят средствата за болниците? Те в момента са на бюджета. Не е ли по-редно на човек, на пациент да се направи една проба и се преизчисли? Как се разпределят? На пациент имате предвид. На преминал пациент? Да, 7 милиона човека са минали, по-малко, разбира се, дай Боже. Началото, 2001 година, броя на преминалите хора през болници е около 1 милион и 200 хиляди. 2012 година става 1 милион и 900 хиляди. При положение, че държавата ни намалява. Това какво значи? Това значи, че много хора преминават през болниците. В момента, в който вие заложите един чисто такъв механизъм да се плаща за всеки преминал болен, какъвто бяха клиничните пътеки. Да. Автоматически това води след себе си в годините увеличаване на бройката. Защо? Просто защото аз, ако съм лекар, работя в болницата и ми дойде пациент и знам, че ако го вкарам в болницата, мога да се вземат пари, е много вероятно в един момент аз да се изкуша. Аз мога да не се изкуша, защото съм професионалист. Обаче директора ми на болницата, който е менеджер и който иска резултати икономически, ще каже, къде са ви пациентите? Това се случва. В много болници те казват, къде са ви пациентите? Колкото повече пациенти вкарваш, толкова по-добре. Защото аз не мога да се съглася, че в България изведнъж хората са станали два пъти по-болни в рамките на 10 години. А това е един много лош показател.
В един момент, поради тая причина, 2010 година, се въведоха бюджета. Те имаха един временно възпиращ ефект. 2010-2011 година имаше едно стабилизиране на хоспитализациите. 2012 хоспитализациите, броя на преминалите през болниците, е отново нагоре. Защото има и натиск вече върху бюджета. Сега казвам, бюджета ми е малко. Проблемът с броя болници е доста, доста наболял. Точно заради това да започнах тази. Това е също един от факторите, който увеличава търсенето. Как трябва да се определи броя им? В здравната економика е известен този феномен на индуцираното търсене. Колкото повече има доставчици на здравни услуги, толкова повече е търсенето. Така че, броя на болниците може да се намали по два начина. Единият е чисто административен. Държавата поема някаква роля и казва, на нас ни трябва толкова и толкова болници за публичния сектор. И го налага по най-брутален административен начин на базата на някакви критерии. Да речем, болница, в която се раждат по-малко от 300 деца, не може да има родилно отделение. Примерно, дам го пример, това е във Франция, така са решили. Или се правят по-малко толкова операции. Вие не можете да отговорите на високите стандарти за качество. Ако до две години не може да се оправите, ви затваряме. Администрирано. Това, между другото, като се каже в България, и много хора се хващат за главата и казват, ало, колко ужасно. Това работи на много места по света. Другият момент е чисто пазарен. Казваме ви, вижте какво, оставяме ви най-добрите от вас да останат. Обаче, това нещо изисква наистина да има много здравни каси. И ако има много здравни каси, единственото полезно нещо според мен е, защото пациента няма да види някаква голяма директно полза от цялата работа, но тези здравни каси няма да сключват договори с всеки. Те ще изберат в София сигурно две многопрофилни болници. И останалото ще бъдат някакви болници, които имат точно определени неща, които другите ги нямат. Докато сега е много изгодно. Имаме една каса, тя е задължена с всеки да сключва договор. И ето виждате, че болници растат. Непрекъснато всички говорят, че парите за здравеопазването били малко. Пътеките били недофинансирани. Парите били малко. И в същото време се отварят нови болници. Вие, ако сте бизнесмен, ще направите ли инвестиция в болница, при положение, че всичко е на загуба? Нали? Някакси не се връзват нещата. Но това е така, защото се правят инвестиции, точно защото знаят, че касата, това са едни 3 милиарда сигурни лева, които ще се вземат, няма криза, няма алабала. Ще се разпределят. И ще се разпределят. Да. Нали? Вие сте икономическа медия, да си говорим нещата такива, каквито са. Сериозен проблем. Дълговете на тези заведения само от медицинска дейност ли са? Ами, дълговете са множество фактори. Има обективни, да речем, има болници, които лекуват по-неплатежоспособни пациенти, които по принцип са и по-болни, между другото. Колкото един пациент е по-ниска социална група, той има по-лоша хигиена обикновено или е по-податлив на заболявания, по-малко си следи за здравето. Има, разбира се, и чисто субективни фактори. Има менеджери, които от години, да речем, са такива. Намерили са начина. Винаги знаят как да се присламчат към силните на деня. Винаги знаят на кого да се обадят, за да оцелеят. Винаги знаят как да се отблагодарят за парите, които ще получат. Те трупат дългове и понякога биват хвалени като изключителни менеджери и потупвани по рамото и давани за пример. А всъщност, често са лошата, която ми минава на акъла, но не са добри менеджери, бих казал. Одобрявате ли статута на болниците като търговски дружества? Редно ли е да има... Говорим за конкуренция, за държава, не го одобрявам и даже много амбициозно бяхме казали, че ще го промениме. Проблема да не се промени това нещо беше простичкият факт, че точно тия дългове имат. За да тръгнем да правим каквато и да промяна в статута, би следвало да се изчистят дълговете, които бяха стотици милиони левове. Това няма как да се случи. Ефектът нямаше в никой случай да бъде толкова добър, че да оправдае такива средства. Плюс това самия статут на болниците не е толкова решаващ. Но залитането в една псевдопазарна посока, защото това е псевдопазарна, нали? Извиняйте сега да ми говорят, нали, пазар, ама да сме направили една каса. И да сме стартирали с 3-4 каси още от началото. Защото има държави като Полша, като Естония, като Унгария, които имат една каса, си избрали този модел. Да речем в Чехия, още от начало Словакия започват с няколко здравни каси.
Ние избираме един модел и след това казваме, ама сега не искаме ново. Но след като сме тръгнали по един път, или ще го вървиме до край, или да начертаем целият път, защото тези нещата са свързани. Не може само да говорим за болници без извънболнична, не може да говорим за допълнително осигуряване, без да ни е ясно какво правим с неосигурените и кой плаща за тях. Пак ли държавата ще трябва да плати? Или и какво ще направим? Ще спиеме ли пакета? Това няма как да се случи. Извън. Така че аз като цяло да ви кажа, не очаквам нещо. Ще продължи това приказване, нали, говорене, но от него няма да проистече нищо смислено. А дебата си заслужава. Наистина здравеопазването му трябват сериозни промени, но за промените трябва подкрепа политическа, консенсус. Аз съм я търсил не само в ГЕРБ, където, за съжаление, почти не я намерих, но съм се обръщал и към опозицията, и към БСП. БСП в момента говорят неща, които аз съм ги казвал, нали, като министър, които са ги казвали предишните на мене министри. И така услужливите медии често излизат и казват, ау, нали, каква констатация. А не се сеща, че това нещо е казано само преди 6 месеца, преди една година, преди, и ние си се въртиме в един кръг, въртиме. Да, но да излезем от порочния кръг. Все пак... Ние ще излеземе. Обществото не търпи вакуум, нали, не може непрекъснато се да сме на едно ниво, така че на някъде ще се развият нещата. Но при нас винаги се развиват по болезнения начин. Всичко трябва да се сгромоляса, да се разкапе, за да разбереме, че има и по-добър път. Трудно като нация намираме последователността и прагматизма в действията си. Винаги робуваме на догми. Не, тия били комунисти, тия били това, тия са за пазарна, тия са за държавна. Чисти форми няма никъде. Насякъде, където има пазар, има и сериозна регулация. И насякъде, където има държава, има и елементи на пазарна конкуренция. Ограничени сме във времето, искам просто за още някои неща да ви попитам. Статута на доброволните здравни фондове. Преминаха към застрахователен статут имат в момента. Те не играха ли роля точно на втори стоп? С това започнахме темата. Ама разбира се, в крайна сметка, всеки, който иска, може да си направи допълнителна, дали же е здравна осигуровка или здравна страховка. Това не е особено важно. В крайна сметка това съществува. Хора, работещи в големи компании, големите им компании правят подобни осигуровки. Въпросът е, че виждате, когато хората са оставени сами да си платят за здраве нещо допълнително, те не го правят. Те не го правят дори това, което им е задължително. Просто защото, когато са здрави, обикновено се мисля, че никой на тях няма да им се случи. А повярвайте ми, солидарния модел е нещо много важно. Работата ми е така, че ежедневно се виждам с хора, на които съобщавам много лоши новини. Толкова лоши за живота им, но лоши и икономически. Всичко, което са дали през годините като осигуровка, може да им стигне буквално за 10 или 15 дена лечение, което след това ще им се наложи. И след това започват, има хора с много скъпи лечения, които струват десетки хиляди левове на месец. Откъде се взимат тия пари? Не се е от тяхната някаква здравна осигуровка, която се е внасяла и е стояла там. Тя се взима от здравите хора. Примерно, като мене, като вас, които плащам, и дай Боже, аз искам винаги да си плащам осигуровката и никога да не я ползвам от други. Но това е солидарния модел. А когато сме държава с малко работещи, този солидарен модел се изключително натоварва. Много са малко хората, които работят и плащат. Не стига това, ами и доходите са ни малко, и като са ни малко доходите, ние плащаме още по-малко. Казват се, че 8% била малко осигуровката. Но ние да и дигнем и на 20, пак парите няма да бъдат толкова, колкото в Германия, ако я направят на 5. Защото на тех си много високи заплатите. Не ми се иска така песимистично да завършваме. Бих казала реалистично. Реалистично. Да. Реалистично, за съжаление, времето ни свърши. Благодаря за това участие. Темата, която проследихме, беше доста интересна. Това е от нас за днес. Ако има теми, които искате да гледате в предаването, пишете ни във Facebook или на нашия имейл, който виждате изписан на екрана. Всички издания на предаването може да гледате на нашия сайт. Останете с телевизия и радио България On Air.